Здравейте на всички и добре дошли в новото видео. Искам да ви благодаря за високата гледаемост и интерес към миналия клип. Мислих, че няма да събере толкова гледания, тъй като не съм качвал отдавна, но все пак се справи доста добре, така че се надявам да потръгне канала отново. Това, което ще правим днес е, че ще направя един ремейк на една от песните на Fire, а именно "Не гледай назад". Мисля, че така се казваше. Това е една от любимите ми песни от новия му албум. Тя също така включваше кадри от филма, който ходихме да го гледаме и честно казано ми хареса, беше интересен. Хареса ми това как има едни доста дълги сцени и всичките актьори трябва да са си в роля през цялото това време, което беше доста впечатляващо за мен. Така че ако и вие сте гледали филма, може да ми напишете долу в коментарите дали ви е харесал. И да, като цяло, нека да си залаваме за работа. Така, ето е песента, аз имам изтеглена. И нека да видим какво е темпото. Бе, трябва да е 90. Нещо, което ще направя, ще се възползвам, е да си екстрактна стемове. Ще отнеме малко време, но пък ще ми помогне доста. Сега трябваме всеки елемент отделно, т.е. Някои мостове трябва да изгорят. Мелодиката, нали? Ще започнем естествено с мелодията. Няма да бързаме за барабаните. Искам само да чуя. Барабаните не мисля, че ще ме затруднят. Това, което ще ме затрудни, е да намеря правилните звуци на мелодията. Така че, в смисъл, то няма как да намеря точно тези, които Витес е използвал, но ще намеря достатъчно близки. Нека пробвам Keyzone Classic. Този плагин не съм го ползвал от много време. Окей, това ще ми е базовото пиано, на него ще наредя мелодията и след това ще търся по-доближаващо се пиано. Тази мелодия, като си я бях свирил на MIDI клавиатурата и бях открил нотите, но не си ги спомням, мисля, че първата беше тази. Оп. Да. Нека да удължа тук нотите и да мога да ги копирам. Тук влизат в нисък октав. Това е патърна на пианото. И сега трябва да намерим по-подходящ звук. Това е добро. Това е пианото. Сега ще му сложа малко ревърб от Valhalla Supermassive. Оригинала звучи някакво много притъпено в по-горните честоти. Хем има нещо в горните честоти, хем няма, някакво много странно. Също така, най-вероятно, Витес е сложил някакъв дилей между нотите. Тоест, трябва да преместя някои ноти лекичко. Е така. И ще съм малко randomize. Добре, ще запазя пианото по този начин. Да, най-вероятно няма да е 100% ремейка, в смисъл няма да е 100% верен, но идеята е главната идея на бита да запечатам. Така че мисля, че с това ще се справя. Сега искаме с тази цигулка тук да направя. Нека да видим какво ще извадим. Първото, което ми идва на ум, е нещо от контакт. Добре, нека пробваме. Трябва ми нещо по-остро. Окей, това вече го правя 40 минути. Мисля да спра да се занимавам с това, да почна барабаните и евентуално по-нататък, ако намеря някакъв по-подходящ звук, да го сложа. Защото няма да станете. Така че нека да почваме барабаните.
Добре, за сега ще ползвам този. Окей, това трябва да е патърна. Сега и хатовете да направим. Я, какво сме направили за сега? За сега добре, обаче аз трябва да излизам, така че ще се върна малко по-късно, за да довършим ремейка. Тъй че да, ще видим след малко. Окей, здравейте отново, малко по-късно завършвам отколкото трябваше, но няма значение. Поработих малко извън камера и сега ще ви покажа какво направих. Това, което направих е, че промених звука на снеяра и де факто комбинирах два звука. Един е този и другия е този. И двата звучат така, което е доста подобно на оригиналния звук, който трябва да е. Или поне от колоните звучеше подобно. Трябва да правя малко пича. Да, това е. И другото е патърна. Е това тът и ето тук. Допълнителни снерчета. Сега ще видим какъв едитор трябва да набарам. Принципно това е теглото на ремейковете. Трябва, в смисъл, трудното е да си намериш точните звуци. И даже не е сигурно дали ще имаш такива звуци. Примерно от цигулката няма такъв звук аз. Няма как да я рекритна. Окей, ето го. И ще само малко атака, за да не се чува това пукане. Така, нека да помиксирам работите. Кика ще го направя да блъска. И също така трябва да направя един сайдчейн. Сега тук ще направя каквото аз в принцип си правя в битвите. Няма чак толкова да влизам в детайли, какво е правил Витез. Първо ще го направя така, че на мен да ми звучи добре. Само това ли са барабаните? Да, явно това са барабаните. Това е като цяло. Окей, нека да видим как ще миксирам така. Нека го чуя през колоните. Честно казано, ми звучи малко странно. Но какво такова? Просто ми е такъв ремейка. Все пак, аз не целя перфектен ремейк. Просто искам да... така да си го ремейкна, така за мене си. Защото ме кефи. Ето това е аранжимента и също така се сетих, че тук в песента има един хор, който трябва да рекреетна и сега някак се ще видя, ще погледна звуците. Другото, което искам да сложа е този транзишън в началото. Да, е добре. Сега, въпросът е откъде ще намеря такъв хор, защото мисля, че няма да мога да намеря такъв. Трудно ми е да открия нотите. Поезия улична заранена. Това защо звучи така, бе? Сега съм някакъв ефект тук на мастера. Стана, бе, къде изчезна пианото?
Ти луд ли си? Хубавото е, че имаме хора. Смисъл не хора, ами хор... Да, смисъл, схванахте. Проблемът е, че пианото спря да бачка. Не! Май не сейвнах. Ще се изям. Кажи ми, че сейвнах. Моля те, май не сейвнах. Не съм сейвал доста време. Не, брат. Тук докъде съм? Загубихме малко време, ама какво да се прави? Сега трябва да си повторя ефектите. Не, брат. Ти луд ли си? Окей, нека да го чуя през колоните. Този път сейв. Окей, ремейкът е добър. Честно казвам, много ми харесва. Обаче, единственият минус е тази цигулка, защото не можа да докарам. Ето как трябва да звучи. Нямам такъв звук просто. Тъй, че не знам какво ще правя. Ще пусна още един път да потърся из плагините какво имам. И ако не намеря, закривам ремейка и си лягам. Няма какво да се занимавам с това нещо. Не, няма. Трябва ми цигулка, буквално. Няма. Това е смисъл. Ще го оставям. Окей, това, което ще направя сега е да направя просто проекта малко по-прилежен. Окей, като цяло това е ремейка, я да го чуя последно. Окей, може би ще правя малко в микса и ще ви пусна резултата. От към Sound Selection не се доближавам чак толкова, но пък горе-долу главната идея успях да я пресъздам. Така че ако видеото ви е харесало, много ще оценя ако харесате и се абонирате, ако сте нови в канала. Това беше всичко от мен за днес. Гледам, че камерата след малко ще ми се изключи, защото прегрява. Но да, както и да е. Напишете ми как е станал ремейка и ще се видим пак следващия път. Чао!